свързани. Всеки има в себе си една от тях. А ти къде ги открили възможности? Има останали да направи нещо малко, но за някой друг ще можеш ти. Много малки сме били за големите мечти. Да пей изградени много малко идеи от големите мечти. Да пей изградени готови, можем да бъдем заедно, да бъдем след едно. Затова говорим по пак, желаем да сме страхотни тая вечер. Много малко и хиляди различия и помислени точия, затвориха очите на душите ми. А ти къде ги откри хиляди възможности? Има останали да направи нещо малко, но за някой друг ще можеш ти. Много малки сме били за големите мечти. Бягахме изградени много малко идеи от големите мечти. Бягахме изградени, но може да бъдем заедно, да бъдем след едно. Супер! Да бъдем заедно, по-добри. Много малко трябва, по-лесно е, по-лесно е, по-лесно е да направим нещо малко, но за друг. По-лесно е, по-лесно е. Светлините горе, дами и господа, светлините горе, за нас на родините, да. Още веднъж само вие. Сега. Може да бъдем заедно, да бъдем след едно, да бъдем заедно. Плоди! Строти заедно! Супер! Да бъдем след едно, да бъдем заедно. По-добри! Може да бъдем. Малко трябва, много малко трябва. Добре ли сте? Тези хора зад гърба ми са истински доброволци, като казвам доброволци без никакво възбездяване за това, че се грижат няколко дни, да не говорим за организацията, която тече месеци наред, да не кажа повече от половин година или година. Момчето, което започна всичко това, дами и господа, се казва Ангел. Искам само да ви покажа. Това Ангел. Той в началото имаше нужда и реши, че е добре хората да си помагат, защото винаги има смисъл. Дами и господа, когато някой започне да даде добър пример, винаги има някой, който да му отговори. Стига с тези истории, че в България няма добри хора, няма интелигентни хора и няма хора, които се грижат за другите хора.
Вие сте такива и го запомнете от мен. Вие сте страхотни, вие сте най-добрите в тази страна, които могат да съществуват, защото се научихте да давате, дами и господа. Благодаря ви за всичко. Аплодирайте Ангел. Готови ли сте? За още едно парче. Подарявам ви цветя.